Всички, аз съм Мачкапта, с мен Дани, специален гост. Дани Килър БГ. Извинете, просто съм малко болен. Ще играем Call of Duty. Ако ви е харесал клипа, сега ще кажа да не забравя после. Ако ви е харесал клипа, не забравяйте да харесате, коментирате и споделите. Да, забравих да кажа здравейте, пичове, аз съм Дани Килър БГ и не съм тук на гости при Мачкапката. Само да ви кажа, извинете, че клипа ще е под 15 минути. Няма как да е по-дълъг. Все пак, ми пише да се регистрирам, няма да е в YouTube. Ще се регистрирам, да, но няма да е сега. Ще е по-късно. Тя там да намаля. Че е много силно. Да, на 15. На вас може да ви е тихо, но на нас направо ни ушите ни кантят. Вярно е. Да, Килър го описа много добре. Сега тук има една малко трудна част. Извинете, че се виждат и мебелите. Но няма как. Да е сам телевизора. Убиха ни шофьора, както видяхте. Ако не сте видяли, фанете просто и ще видите. Та някой плува тук, нали? Да, не. Рипнал е някой. В водата. Шотгънър. Ти шотгънъра. Дани. Бах ти той. Как ти говори? Редно ти е радиото, мисля, че. Не. Елено стреля. Верно. От две се прицеля. Ето много трудно да отида един танки. Бомба! Рип, май прием. Защо се казах? Умря по най-смешния начин. А не си хаби патроните за трънки, ами гледай кой такили. Апа, валих газова бомба. Смок. Ако не съм много добър, извинете, не съм я играл от колко време. Но сигурно от една година не е играл. Да, може да се каже. Това нашите си лежат, почиват си. На плажа. Да, ние са Ние тук първата световна. Да, така да кажа. А те си почиват нашите. Релът. Апа, хвали бомба. Видя ли как го скочи? Да. Сега и аз почивам. Малко почивам. Ставам. И атакувам. Помогна. По-добре да не атакувам, защото аз ако атакувам, те умра още 2 пъти. Най-малко. Направи ли атака, Надо? Направи ли атака? Не. Пак се хвали бомбата. Гледай, малко иди в езерото и фърли граната, а може ги убие всичките, ба. Или малко в езерото и фърли на тях една... Няма. Добре, аре, пази. Нашата е така добре. Кой ти казах, бе? Пази се. Рип. Искаш да сменим? И сега, хора, след малко ще се видим. И така, Здравейте пак. Сега Дани Килър БГ. който не знае какво да прави.
Дали Килър БГ играе. Да, Марти хапката снимам. Напред е с това ляво. Научи ли малко нещо? Знаеш ли кое е напред и кое е назад? Да, той са разместили. Извинявайте за качеството, ама не може да е по-добро. По-скоро е невъзможно да е по-добро. Да. Ние си го виждаме много добре, ама вие... Мисля, че... Сори, като сте с някакви умрилите. Не заради това. Просто качеството, с което ние снимаме. Да, е лошо. Лошо. Не струва. И да, хора, виждате ма колко съм слаб. Не, колко е добър. Има предвид въкавички, да. Извинете, но казах, че съм малко болен. Не знам, да сме в един клас и дали Килър да ви каже, че аз не бях цяла седмица на училище. Нали, Дани? Да, може ще трябва да слагаш цинизъм. Като свършиш кирпен, трябва да го едитнеш, не знаеш. Майка ти! Педерас! Тъп! Хърдо! Пробай ти, да ми ядеш салама. Дани, моля те не приказвай такива глупости. Абе ти имаш за цинизми, ба. Майка! Искаш ли смяна на дистанционите? А? Путка дисплент. Ето на плажа е! На плажа, бе! Дай да го убия. Как ги виждаш, бе? Как ги виждаш? Ето тебе, си ги подмина. Аз не виждам. Дай. Айде се разбеди, искаш ли? И върнахме се пак. Виждате колко съм слаб и съм сляп на всичкото отгоре. Но просто аз нямам PlayStation в нас. Айде се мога да мръдна. Не знам. Не знам, някакъв крокодил те изяде. Бе, аз просто не мога да мръдна. Кото е? Друго пушка. Как говори Хеван, нали? Едно малко... Какво беше? Едно малко дърво. Или на мен да се превижда, или... А защо не мога да превижда? Fuck you. О, хора. Ето ги моите дружки. Грабни си дръжте. Вин. Такова. Такова е, сега ли умреш. Не! Мил. Ще кална до края на живота. Не, май да песен. Не съм такъв калнач. Божи биц, каза Божи биц. Боже биц. Не, купиче. Шара, бай. Така, Баба Коля.
да стрелям тук, няма ли по-хубаво пуша тук, бате, те пускай. Аре! И са, сприца на място. И карабина, браво. Браво, намери си карабинка. И сега ще умире с най-хубавото оръжие. Добре. Рипериньо. Сори хора, казах, че не съм добре. Нито Дачо, нито патката, който съм аз. И хора, след малко ще трябва да спираме клипа. Колко стана дълъг? Айде го докараме до 13. Добре. Аз ще ти кажа. Не, хора, не. Не, моля, аз бива душа. Аз не мога да се бия. Моля. Мъкни ме. Хвърли го той, ба. Аз забравих, къде си сменил оръжието? База. Господи. Ай, пистолет ще си взе. Два къде. Апа, аз загубих моята бомба. Хора. Айде, продължавай, бе. Имаме само една безценна мута. Да направим нещо сериозно. Там виждам го. Убивам го. Да, бе, те танкове. Айде, не са, бе. Апа. Атака без милост! Имаш 30 секунди. Атака без милост! Дай, газ! Айде, приключвам. И хора, това ще е всичко от нас. Надявам се Клипа да ви е харесал как много умираме. Да. Ако ви е харесало, не забравяйте да харесате, коментирате, споделите. И чао!